Замислял ли си се някога как всяка капка роса, всяко утринно слънце и всеки тих вятър носят послание от Бога? Природата е книга, в която е написана божествената любов и мъдрост. В сиянието на изгрева виждаме надеждата за ново начало, в чистотата на водата, обновление и пречистване, а в песента на птиците – радостта, която идва от духовния свят и изпълва сърцето с мир. Когато се разходим сред гората или застанем пред величествен планински връх, усещаме тишината, която говори за Божието присъствие и безкрайна доброта. Цветята, които разцъфват дори след буря, ни напомнят, че любовта винаги побеждава и възражда живота. Клоните, които се протягат към светлината, са символ на душата, която търси Бога и се стреми към висшето. Мирът, който усещаме край спокойно езеро, е отражение на вътрешния мир, който идва, когато отворим сърцето си за божествената светлина и приемем нейното благословение. Всяко природно чудо е покана да се събудим за доброто, да видим светлината и да почувстваме Божията любов в ежедневието си. Така природата ни води към истинския дом на душата, светлината и любовта, които никога не угасват.